Цънкай го по буската, аз червило съм ще сапам. Айде, не ми пука. И Садара, обичаш ли Крис? Обичаш ли ме? Да, обичам го. О, да. Много. Буду ей говорить для кого это. Да, Дарина очень красивая. Аз казах, че ти си много красива. Обичай ме. Аз те обичам така или иначе? Русия, аз идвам. Много сте секси. Много сме секси, гледай. Да, благодаря, знам. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I will follow you. Say something, I'm giving up on you. Кой още има? Чакай да се. Без да сищаш. Smoke weed every day. А кой беше това? Няма просто. Smoke weed every day. Кой беше това? Дълъчно пок. Мисля. Май. Snoop Doggy Dog. You better don't give me that naughty look. Глупая дура. Придурок Я любя. Она просто знает русские обзывательства. Она просто знает русское ругательство, поэтому... Мога си близо да ела тука. Калено близък план. Не, така е по-добре. Я успешная. О, да. Можеш да го хванеш? Она хочет, чтобы я поймал ее палец. Не, това ще боли. Ти няма да можеш да го хапеш. Питер ждет. Хорошо. Моля те, питай се. Не, ти имаш нокът. Ама няма да можеш. Можеш да ме отдраскаш. Няма да те драскам. Добре. Очень прикольно. Това нещо после си за в YouTube. Не. Да, вчера гледах едно. Беше ужасно. Нашите ли? Да. Тези. Излезе след твое изпълнение на Бруно Марс. Фок! Защо? Не знам, беше ужасно. Аз няма никъде да ходя сега, много е късно. What the fuck? Му става горещо, вау! Не ми е студено, заради това даже обличах това. Студено ли ти е? Да, на краката ми е ще студено. стане ли толкова? Мислиш ли? Да. Сега ще го събудя. Добре. Давай. Здравей! Здрасти, много хубаво пеете. Мерси! Она нас ела. узнала. Ела тук, Ела. ела. Виж, ние правим Това е нашето бебе. чат на живо. И нас ни гледат доста хора и ти сега си звезда. Тези, които ни харесват, ни гледат в момента. Ето девочка нас узнала. Как е мила. Как се казваш? Много си мила. Как се казваш? Теди. Теди. Я зовут Теди. Я някой да ме направи скриншот с Теди. Се някой ще не направи. Благодарим! Ей! Сега ще те качим в интернет. Вече си качена всъщност. Вече си качена, Кажи да. здравей на всички, които те гледат. Кажи здрасти. Ей, върнете Гуш. Мерси, Теди. Утре не гледай по телевизията. Добре. Утре имаме лайв. И още сутрин имаме интервю, така че гледай ни по-ново. Спейте. Какво стич? Да пеем Stitches. Stitches. The fuck? That bitches is the only thing that I like. Искате да пеем Stitches, Крис? Stitches. Ами, как? Откъде? What the Какво? fuck? Ние сме някакви извънземни, де. Добре. Защо искате да пеем тази песен? Защо пък тази? Тя е малко странна, Всичките, не да, мислите малко. Anyways, влизайте в Instagram днеска в 9, ще ви хареса със сигурност. But it's your thing that I still holding on now. Oh, baby, you should go and love yourself. Не викаш как сме. Ей, как... Дай. Что я делаю с теми людьми, которые курят? Беше последната! Кристияне!
У нее ломка. Аз искам да гледам не тях. Той иска самата цигара. Что-то няма да пушиш пред мен. Тя беше последната. Я ненавижу, когда люди при мне курят. Тя беше последната. Она говорит, что это была последняя сигарета, и она теперь в печали. Кой е самая? У меня нет моей самой. Вика, къде е твоята най-любимата? Ну, в смисъл, любов твоя. Здравейте. Привет. Ето я. Ето меня, нали? Это я. Добре, значи познавам. Сега ще бъде суши. Представи си поглед, на който аз и ти в доме. Да ходим ли? Къде? Нямам батерия. Давай, продължай. Давай. Ребятки, нам надо идти. С Богом. С любовью и вообще... Какво трябва да кажа за теб? Не разбрах, аз не чух. Питам те. Чао! Чао, хора.